И докато чаках следващата риба, what the fuck? Добро утро, хора! От доста време си мислих, че съм занемарил еднодневните риболови. Да, обикновено с приятели и с екипа ходим на по 3-4 дена риболов, било то на Кулека, било то на Еленово или някъде другаде из България и чужбина. Но нещо, с което стартирах в началото, бяха еднодневните риболови. И колкото и да е голяма хамалогията около мъкненето на багаж и така нататък, има известен чар в това да отидеш за няколко часа на еднодневен риболов. И всъщност нещото, което днес правим, е точно това. Еднодневен бърз риболов, като може би няма да е целият ден, по-скоро ще е някъде до късния следобед, около 2 часа, с презумпцията да хванем някоя и друга голяма риба. Днескашният риболов започва тук на язовира на Долни Богров, така известният язовир на Долни Богров, където си е пълно с големи трофейни екземпляри. Не бях идвал тук от доста време, може би едно 4-5 години, не знам, трябва да видя кой е последния клип в канала. Ако вие знаете, пишете долу едно коментарче под видеото. И реших същевременно да използвам и едни нови топчета, а именно Supreme Tiger на T-Bites, които съвсем наскоро излезнаха и реших да съчетая двете неща, така че да видя как работят топчетата тук на Долни Богров и съответно по възможност да хвана някоя готина риба. Така че това е за сега. Въдиците са във водата, захранил съм, лова основно на ПВА и допълвам топчета с кобрата. Така че ще видим какво всъщност ще се получи. Това е за сега. Ще ви апдейтна при първа възможност, ако има риба. Сетих се, че всъщност имам ПВА-та, обаче те са само с Red Storm и Spicy Fish микс. И нещо, което сега всъщност започнах да правя, е да си грайндя малко топчета Supreme Tiger и да си направя смес, така че да въртна няколко ПВА-та, които да са основно с този вкус, така да кажем. Няма да са само с Supreme Tiger натрошени топчета, мисля да сложа и пелетки, като пелетите най-вероятно ще бъдат от Red Storm. Концепцията ми е, че по принцип Supreme Tiger той е сладко топче. Red Storm е много тежко рибно топче. И двете би трябвало да работят добре, като Red Storm е известен с това, че привлича рибите като магнит в общи линии. В смисъл, съставките на Red Storm са проектирани така, че идеята им е да привлича всичката риба, понеже това е доста състезателно топче. А чрез Supreme Tiger пък ще отсявам тези, които са по-големите. Поне на идея така звучи в главата ми. Пък да видим дали ще се работи. Целият микс ще стане доста червеникъв, ако трябва да съм честен, но пък това може да е червената комбинация за хващане на големи риби. Да. Имам и Liquid
Supreme Tiger, така че ще добавя и него в микса и ще видим какво ще се получи. Мисля, че това като топчета е напълно достатъчно. Сега ще добавя едни 2 мм пелети Red Storm. Директно е така целият пакет, както е останал, мисля, че е достатъчно. И по идея, като ги объркам, би трябвало да стане една много приятна смес. Като цяло сместа, която виждате, е с доста по-едри частици, но аз нямам против. Като цяло по-едра мека храна не е лоша идея като цяло. Сега трябва ми ликвид. Ето го ликвидче Supreme Tiger. Само че го разтръскайте преди да слагате, защото хубаво да се умешат съставките. Все едно готвя бати манджата, на себе си не готвя такива манджи. И заливаме сместа. Това е бая червено това. За първи път лова с Supreme Tiger. Така че не съм много сигурен какво точно ще излезне като резултати. Но изглежда много яко топче, много яко мирише. Не мога да го пресъздам на камерата, но миризмата му е много яка, една сладка такава. О, мен! Това изглежда много добре, ама много добре. Сега само трябва да завием няколко наденици, така да ги кажем, ПВА-та. И малко по-късно да прехвърля въдиците с нови ПВА-та, които вече имат от този як микс. И ето първото ПВА, което направихме с новата смес. Както виждате е доста червеничко, но за сметка на това ще работи идеално. Добре, продължавам да връзвам останалите ПВА и малко по-късно ще видим да прехвърлим въдиците. И докато си оправях ПВА-тата, дойде една риба. Даже не успях да я снимам как взима, защото взе доста мощно. Ето е. Нямам идея колко тежи. Нямам и кантарче да претегля, но би трябвало да е нещо от порядъка на 10 на кила, нещо от сорта. Страхотна рибка. Много добра, много борбена. Плюс това е вада сам, така че може да си представите колко трудоемко беше. Плюс това трябваше и да я вдигна от водата на брега, който има някаква височина и беше доста тегаво. Няма значение. Важното е, че имаме вече първа риба. Удари на точно на новото топче Supreme Tiger, както и очаквах, в комбинация с нежен човек, отгоре с малко розово попъпче Red Storm и ПВА за подхранка, в което имаше Red Storm и Spicy Fish. Въобще страшна комбинация, но изкара риба, което е супер. Да. Еми, това е. Айде да връщаме и да се фокусираме върху следващата риба. Добре. Къде па тръгна натам? Това върви като танк, бе. Това само да е шаранда, не е сом или е сетра.
Нямаме рак за есетри. Мило, ще ми подадеш ли кеп? Да, примерно. Yes, baby. Чакай да си подложим. И докато чаках следващата риба, what the fuck? Тя стана забавно. Докато се опитвам да снимам рибата, взе, че удари втора, не знам какво се случва. Виж нещо, водичка да полееш, взими някакъв съд. Първо да снимам бързо. Така, няколко бързи кадъра на тази риба, която е значително по-голямата, докато другата е в кепа. О, божки, колко тежи това! И да я връщам преди. Страхотна риба, удари на около 70 метра и така нататък, после ще ви обясня да я връщам. Айде! Добре, ето и по-малкият трол, който ми прекъсна снимка на голямата риба. Както казах, малкият трол. Фак. Ето. Отново на същата комбинация, много работеща комбинация. Не знам какво да кажа, освен да връщаме. По-малка е, значително по-малка от предишната риба. Исках по-хубава снимка си направя с предишната, ама такова, да не се мъчи животинката. Това е значително по-важно. Айде да връщаме. Тъй, успях да оправя рибите, успях да вкарам въдиците обратно във водата. Не знам какво се случи в рамките на 15-20 минути, но беше тоталното мазало от всякъде. Тама ни изкарвам голямата риба. Бях се заговорил с жена ми, си говорихме някакви неща, удари първата риба и изхвърчах на пожар в общи линии. И докато я изкарам, сложа я в люлката да мога да си я снимам, нагласях я тъкмо да я снимам, при което запали аванса и на втората пръчката. Беше някаква тотална лудница. Фак! Но успях някакси, успях да изкарам и втората риба, която беше значително по-малка. И докато тя беше в кепа във водата, аз си снимах по-голямата. Обикновено, когато отидете на еднодневен риболов и сте самички, начинът да се справите с двоен удар е това. Имате една люлка, в случая никой не се мъкне с повече от една люлка, така или иначе. Държите едната риба в люлката, докато другата е в кепа във водата и се надявате тази, която е в кепа във водата, случайно да не избяга, защото и това се е случвало. Снимах я набързо, искаше ми се малко повече да я снимам, защото беше доста голяма. Мисля, че беше почти към 20, може би 18 и нещо, 19 кг, даже не можах да претегля. И след това дойде по-дребната риба. Не съжалявам като цяло, защото това са си две прекрасни риби. До момента всички рънове, които ги имам, и трите риби са били изкарани. Което е страхотно, защото като цяло рибите тук на Бугров, поради това, че е доста посещаван водоема, малко или много устите им са доста наранени и шанса да изпуснете рибата е голям.
Не съм с най-големите куки, с шестици мисля, че съм, не, осмици, грешка, осмици. Така че шанса да изпуснеш риба съществува, нали? А особено когато си сам и трябва да вадиш рибата, да си я снимаш рибата и въобще, нали, да си я кепнеш и така нататък, става още по-тегаво. Не знам дали знаете, тук на Бугров всъщност е малко тегаво кепването, без значение на кой сектор сте. Аз съм на 4-ти в момента. Поради простата причина, че има пракче и трябва да слезнеш от пракчето долу, за да кепнеш. И ако нямаш дюшек, който да ти е на прага отзад, за да подпреш рибата, докато ти се изправиш и качиш горе, става мазал. Но рибите са извън водата, рибите са във водата, въдиците са във водата заредени и продължаваме напред. Нямаше и 5 минути след като хвърлих въдица. Буквално нямаше и 5 минути след като хвърлих въдицата и излезна медената питка. Ето е. Добре, не е точно медена питка, в смисъл не е точно и питка, но е страхотна люспеста риба. Много хубава риба. Взе доста бясно на аванса и да. Но буквално беше много кратко време след като хвърлих въдицата във водата, след като презаредих. Хвърлих и 2 шепи топчета с кобрата и вуаля! Въобще рибите просто обожават тази комбинация. След малко ще ви кажа за комбинацията. Айде да връщаме. Това е Гошко. Тази риба я познавам, казва се Гошко. В кепа е. Нова риба. Нов късмет. Само не ме пляскай. Че има кука, не е с друго. Така, още една риба изкарана. Като по учебник. О, и тази е също толкова дива и щастлива. И винаги на мен се падат най-шавливите. Ето е. Опаленка. Гошко. Аз съм го кръстил Гошко този екземпляр. Много хубава риба. Пак дойде на същата комбинация. Се не мога да седна да ви обясня за тази комбинация, защото само риби излизат. Което не е лошо, защото след малко се тръгваме. Но да, отново на същата комбинация много хубава риба. Много.
Айде, Гошко, водата! О, така! Гошко, ти живе! Гошко, тя ще ме окъпи. Ей, Гошко! Ей! Така, най-накрая 2 минутки да ви обясня всъщност на какво излезнаха всичките риби до момента. Излезнаха на ето тази комбинация. Slip Day или German Rig, и двете работят еднакво добре с тръвта, която съм сложил. Само едно единствено топче. Топчето е всъщност Laughter на Red Storm. Ето ги, хубави готини двуцветни лафтъри, 14 мм. До момента са изкарали 5 риби, което мисля, че е много добра комбинация. Самият повод е прекаран през едно PVA, като в PVA-то аз съм сготвил 2 PVA-та. Едното е с смелен Supreme Tiger, както видяхте в началото на клипа, с малко пелетки Red Storm, а пък другото PVA е комбинация от Red Storm с пелети Spicy Fish. Цялото това нещо го дипвам също така в атрактор, Red Storm-че, и всичко отива в водата. След като вкарам въдицата във водата, след всяка риба всъщност вкарвам и по 2 шепи топчета, без значение дали става дума за новия Supreme Tiger или за класическият Red Storm, който си използвам. С кобричката 2 шепички напълно достатъчно. Не лова на свръх голяма дистанция, 50, 60, максимум 70 метра. Даже не си правя и труда да ги мера на колчета. Като цяло е малко на око, но някъде там около 60-70 метра вкарвам въдиците във водата. И това докарва рибите до момента. Да, язовирът не е супер пълен в момента. Има още 2 или 3 беседки, които са заети, но като цяло основният риболов е тук при нас. Което всъщност само доказва, че тази комбинация е доста работеща. Така че сега закачам новият монтаж след последната риба, която изкарах, и карвам отново, защото времето си напредна, 1 часа, имаме максимум още 1 час, така че да финализираме този риболов. Но даже и сега мисля, че нещата върват страхотно. Айде! Още една страхотна рибка. Абсолютно на същата комбинация, просто не знам какво да кажа. Работи перфектно. На магия работи. Хвърляш и след 5 минути вадиш. Баси якото. Мисля да е една от последните риби, защото времето наистина напредна. И да си ходим след малко, да събираме багажа. Айде обратно!
Чао! Добре, разбрах. Добре. Честно, това е последната риба. Да, последна риба. Не смятам тази въдица да прехвърлям отново, защото ще дойде още друга, а трябва да си ходим вече. Това мисля, че е най-добрият завършек на този излет. Перфектният излет. Хванах доста риби. Буквално всяка хвърлена беше извадена риба. Така че всяка хвърлена въдица беше изкарана риба. Не мога да бъда по-доволен от това. Страхотен дневен риболов. Айде да връщаме и да си ходим. Добре хора, готов съм. Събрах багажа и както ви казах, това беше последната риба. Не защото спря да кълве, определено щеше да продължи да кълве, буквално докато имам храна или докато се тръгна. И всъщност е вторият вариант, просто си тръгваме. Изтече ми времето до 2 часа, така че събрах багажа и си тръгваме. Надявам се, че сте понаучили нещо от този еднодневен риболов. Може би ако трябва да обобщя нещата, залагайте на простички методи и задължително си взимайте бързи топчета, без значение каква марка използвате. Винаги гледайте да си взимате за еднодневен риболов бързи топчета, които веднага да отварят като постоят в водата, като ги вкарате в язовира. Ами, това е. Благодаря ви, че останахте до края на клипчето. Беше страхотен риболов. Ако ви е харесало клипчето, шернете го с приятели, абонирайте се за канала и до скоро. Чао!